Оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», Агенция по заетостта, Образователен център Вавилон, Папалардо ЕООД, София. Ние ви очакваме. Програма «Аз мога повече» ви дава възможност да изучавате чужд език абсолютно безплатно. Обучението е в рамките на 300 учебни часа, покриват се 3 последователни нива по европейската езикова рамка. В края на обучението получавате сертификат. Предлагаме обучение по английски, испански или немски език. Да придобиете или развиете вашата компютърна грамотност, умения за работа с интернет, работа с офис пакет в рамките на 45 учебни часа. Ако сте одобрени по програмата «Аз мога повече», изберете най-добрия доставчик – Папалардо ЕООД. За контакти 0898 58 0095, 0878 793374 и 088 7733 485. Обучението в Казанлък се провежда в сградата на хуманитарната гимназия Свети Кирил и Методий. Предлагаме вечерни и съботно-неделни курсове. Курсът, който проведахме, беше полезен за упражняване на стари знания и добиване на нови и за едно по-добро развитие, понеже вече сме в 21 век е нормално всеки да може да говори този език, за да може при посещение на други държави да се разбира с всички хора. Много креативен е в начина си на обучение, много постоянен, не отстъпва, ако някой се затрудни, просто настоява, внимателно повтаря. Наистина съм много доволна от курса. Да, със сигурност аз мога повече. Тази група е по една европейска програма «Аз мога повече». Това е през Агенцията по заетостта. Това са курсове, които вече от 1-2 години са много популярни в България. Образователни центрове Вавилон. За контакти офис Казанлък 0898 58 0095, 0878 7933 74, 088 77 33 485. Офис София 0898 58 0095 и 0878 7933 74.